Здравейте, приятели! Днес е петък, края на работната седмица и вие сте с поредния епизод на канала ни в YouTube, който се казва Краят на игрите, както знаете, и за който, ако искате да се абонирате, може да го направите през камбанката или чрез иконката на нашия канал, която ще се появи в края на това видео. Темата, която съм избрал за днес, както ви обещах, ще се потруя малко повече по нея и ще има малко повече цифри. Головете в последните години, начина по който се отбелязват и съответно хората, които ги вкарват. Ще започна с статистиката, която съм направил за топ първенствата, топ 5 първенствата на Европа. Извадил съм головете по сезони на общо вкарани в 5 най-големи първенства, а именно Англия, Италия, Испания, Франция и Германия. Като за да има някакво сравнение все пак на топ 5 първенствата, съм взел и българско първенство, тъй като в нашия канал си говорим немалко за български футбол. И идеята със сигурност е да направим някаква съпоставка между българския и западноевропейския, качествения, този футбол, който гледаме по телевизията и този футбол, който съм сигурен, че харесва на всички нас. От статистиката, която съм извадил за последните 10 сезона, съм го взел като някаква базисна отправна точка, от която да тръгнем. Цифрите са доста интересни. Оказва се, че немската Бундеслига, за мен лично не беше изненада това нещо като цифри, е най-резултатното първенство за последните 10 години в от тези първенства, които сме взели, са средно 2,91 или средно почти по 3 гола на двубой, което е страхотно постижение за Бундеслигата. На второ място, разбира се, също според мен до голяма степен логично е Англия с 2,75 гола средно на матч. С 2,74 средно на матч е испанското първенство. Следва с 2,66 италианското и като най-слабо резултатно от 5-те топ първенства е френското с 2,51 гола средно на матч. На вас тези десети, които са като разлика, може да ви се струват минимални и дори смешни, но разтлани върху 3800 матча далеч не е така и цифрите наистина, разликата е така доста сериозна. Средно голове на сезон също Англия там е номер едно, следва Испания. Като в Англия средните показатели за голове на сезон за последни 10 години са 1045,3 гола на сезон. За Испания са 1043,6, т.е. около 2 гола разлика има между двете първенства. Следва първенството на Италия с 1013 гола средно на сезон. 956,1 са головете в Франция, т.е. виждате да има доста голяма разлика между Италия от една страна, Испания, Англия от друга, които са почти с равни показатели, и вече Франция от трета страна, която пък е с почти 1000 гола по-малко средно на сезон, с 100, разбира се, извинете, средно гола на сезон, в сравнение с Англия и Италия, да речем, които са лидери. Германия е с 891,4 на сезон отбелязани голове, но тук е много важно да отбележим, че в немския футбол отборите са 18, кръговете, които се изиграват съответно са с 4 по-малко от останалите дивизии, а това пък води и до по-малко матчове средно на кръг, т.е. вместо 10 има 9 матча, така че в немския футбол са изиграни едни за последни 10 години доста по-малко матчове в сравнение с другите първенства. И вече от тук, след тези цифри, може би малко бъркотия стана, но се надявам все пак да са ви били интересни числата. Започваме с цифрите, които са за българския шампионат. Тук е много относително да сложим, да ги съпоставим къмто другите първенства, защото Испания, Англия, Италия и Франция се знае. 20 отбора, по 2 матча са всеки на сезон, 38 кръга, на 19-тия матч е полусезон или така мога да направиш някакъв разчет как се справя в първата част на шампионата и толкова. През нас през последните години няколко пъти има смяна на бройката на отборите, смяна на начина по който се провежда първенството, в което разбира се, много намалява мачовете, които се провеждат в български шампионат и така нататък, т.е. 549,9 или почти 550 гола са отбелязали нашите клубове в последните 10 сезона, средно по 2,5 на мач, което виждате съпоставено с френското първенство е почти еднакво показател. Всички тези цифри, които изброихме, са с идеята да ги използваме наистина пак ще кажа като някаква базисна, като някаква отправна точка за това, което ще коментираме в това видео. А именно, че
колкото и голове да се вкарват, тенденцията очевидно е в последните сезони да има доста голове. Италианският футбол е много отчетливо нагоре с попаденията, тъй като през 2009, 2010, 2011, 2012 в тези сезони, които са застъпили тези няколко години, е имало под 1000 гола на сезон в серия. В последните 7, само в един, това е сезон 2015-2016, са били с малко под 1000 гола попаденията общо за сезона в Италия, така че една наистина така възходяща линия. Англия си спазва едно добро ниво, като в Англия през миналия сезон е бил пикът с 1072 гола за сезона, иначе и там само за последните 10 години общо взето числата са почти единствено нагоре. Има два леко по-слабички сезона от към резултатност, 2014-2015 и 2017-2018. В Испания числата също са доста сериозни. Във Франция там има едно сравнително добро ниво, въпреки че там последните 4-5 сезона числата върват само нагоре, може да е по 10, по 15 гола, но числата върват нагоре. В Германия нивото е доста равно, като има два сезона, 2013-2014 и миналия 2018-2019, които така се припокриват като по-голяма бройка голова, иначе около 900 гола на сезон, което е доста добре. Пак ще кажем, в Германия се играят и по-малко кръгове, по-малко мачове. Българският шампионат в последните сезони също има рязко вдигане на головете. Това, разбира се, до някъде се дължи на плейофната фаза, която позволява на отборите да играят реално по 36 в първата частица, основно 36 мача на сезон, което е добър шанс, естествено, особено за топ отборите да вкарват повече голове. Но идеята каква ми е, исках повече да поговорим за нападателите, които вкарват тези голове, и от това, което съм извадил като голмайстори за последните 10 години на всеки един от шампионатите, които избрах, е доста интересно, тъй като доста голяма част от имената се повтарят. Това затвърждава мнението ми, че централният нападател е на много рядко срещана позиция в съвременния футбол, говорим като качество. Тоест, ако ги разделим на няколко типа нападателите, има нападател, който, да речем, е свободен агент, той ще вкара едно от 5 чисти положения на матч. Или в най-добрия случай 2, ако е във форма и играта му е тръгнала, наложил се в отбора, в който е взет. Това най-често се случва в българските клубове. Второто ниво са нападатели, които така играят, да речем, тук на Балканите има такива нападатели, или са млади, така проспериращи, млади надежди на Сърбия, на България, на Гърция, на Турция, на Румъния, на Македония и така нататък. Или са играчи, които просто си стабилни. Давам пример с някои играчи, примерно в нашия шампионат имаше един такъв футболист, беше Цветан Генков. Той ще ти вкара две, три от пет положения. Той е на едно прилично ниво. Следва средноевропейската класа, която са футболисти от типа, да речем, на Клаудио Кеширо, който спокойно ще вкара 3 от 5 чисти голови положения. По някой път, когато е във форма, може и 4, може да стигне и 5 от 5 хубави положения да вкара за отбора си в даден момент или в даден матч. Имаше такива матчове Кеширо с фанелката на Лудогорец. Имаме подобни матчове с тяла, с румънския национален отбор, с отборите във Франция, които играва и така нататък. След това вече идва класата на типа нападатели, да речем, за средно, вече малко над средноевропейското ниво, да речем нападател на Торино, на Увърхемптън, хора, които играят на топ ниво, в топ първенства. Той, да речем, вкарва 3, 4 от 5, има други качества, с които помага, цената му, да речем, около 10-20 милиона, и вече топа е нападател, който може да вкарва наистина 80-90% от създадените му положения, по някой път в дълги периоди дори 100%, и точно тези нападатели мисля, че попадат в графата, която ще изброя сега някои имена. Те са доста, ще изброя може би основните. Пьер-Емерик Обамеян, който е бил голмайстор и на английската висша лига, и на Бундеслигата. Хари Кейн, който няма какво да го коментираме, вечен голмайстор на Тотнам към момента, национални отбори и така нататък. Мохамед Салах, Кристиано Роналдо, Лионел Меси, Луис Суарес, Един Джеко, голмайстор на Серия А, голмайстори на немската Бундеслига, Садио Мане, Кун Агуеро, Робин Ван Перси в малко по
началото на този период, който съм взел като извадка 2009, 2010, 2011 годините в Манчестър Юнайтед, най-вече в последната в Арсенал и вече в Манчестър Юнайтед. Антонио Ди Натале, който се отказа и вече не е активен футболист. Златан Ибрахимович, който е бил голмайстор и на Италия, и на френското първенство. Единсон Кавани с същото голмайстор и на Франция и на Италия. Гонсало Игуаин, Мауро Икарди, Чиро Имобиле, Лука Тони, Фабио Куалиарела, Карим Бензема, Диего Кошта, Роберт Левандовски, тук са още Кислинг, Алекс Майер, Хунтелар, Марио Гомес, Килиан Мбапе, Бен Йедер, Александър Лаказет, Оливье Жиро, Муса Сол, Нене. Това са футболисти, които вече са били голмайстори на френската Лига 1. И интересното, какво е интересното в този списък, че почти няма футболист, който да струва под 50, 60, 70, 80 милиона и който да не е трансфериран за голяма сума, да не продължава да бележи в момента, независимо от това в кой отбор играе, дали отбор, който е в топ първенствата, дали отбор, който се бори в Шампионска лига, Лига Европа, на домашната сцена, за купите и така нататък. Всички тези футболисти вкарат за националните си отбори, вкарат за клубните си отбори и просто са нападатели на топ ниво. На топ ниво. Вкарват голове с двата крака, добри са във въздуха повечето от тях, имат наистина десетки, стотици голове. Това са нападатели, за които трябва да извадиш една много сериозна сума пари, да, както се казва, да я удариш в масата и да знаеш, че си решил следващите 2, 3, 5 сезона проблема с поста централен нападател. Вече извадил съм голмайсторите на българско първенство, където ще видим, че също, колкото и да е, пак ще кажа, голяма разликата между западния футбол, който ние обичаме гледаме по телевизията, пак ще изброя Англия, Италия, Испания и така нататък, и българското първенство, ще се окаже, че някои от тенденциите просто няма как да бъдат подминати и те са едни и същи и за западните лиги и за нашето първенство, а именно голмайстори последните 10 години в България, Уилфред Нифлор, французи, на който играше в Литекс, Гара Дембеле, Жуниор Мораеш, любимеца на феновете на ЦСКА, който след това направи страхотна кариера в Украина. Иван Стоянов, също едно страхотно име за българския футбол, направил немалко неща за Сливен, ЦСКА, Етър, Лудогорец и така нататък в последните години в българския футбол. Базил де Карвалио, Уилмар Джордан, това е един колумбийски нападател на Литекс, който го е забравил да напомня. Антонио Аниете, бивш играч на Левски, испанеца, който вкара страшно много голове и собственоръчно почти щеше да спечели купа на Левски, ако не беше една загуба от Черноморе в Бургас. Мартин Камбуров, естествено няма как да не е тук. Два пъти Клаудио Кешерио и сега, последното през сезон 2018-2019 голмайстор на лигата е бил Стани Костов от Левски. Виждате, че това са изключително класни футболисти. За повечето от тях са платени страхотни било трансферни суми, било комисиони на агенти и така нататък. И съответно след това една част от тях, Жуниор Мораеш, веднага сещам, Гара Дембеле, Базил де Карвалио, Левски, между другото за Базил де Карвалио не зе, въпреки че той беше на години и въпреки че бе продаден там след едни серия от разочароващи матчове, Базил де Карвалио, Левски зе за него добри пари. Антонио Аниете, някакво го коментирам, изключително учен футболист. Мартин Камбуров най-вероятно през идващия сезон 2020-2021 живот и здраве ще щупи рекорда на А група за брой голове, така че няма какво да го коментираме и него. Клаудио Кешеро е доказан нападател, страхотен стрелец и безспорна класа в атаката на Лудогорец. Станислав Костов също, той освен тези 24 гола, които стана голмайстор на Левски през сезон 2018-2019, има много голове и за Пирин и така нататък, така че Стани Костов също е един от класите нападатели в българския футбол, в българската А група. Така че какво искам да кажа с това, че малко или много и ние се доближаваме до европейския стандарт, що се отнася до това какви нападатели търсят отборите ни, особено топ отборите, защото играчите, които изброихме, са основно от Левски, ЦСКА, Лудогорец, Литекс, разбира се Камбуров, Локомотив, Пловдив, тук трябва да го добавим. Така че класата струва пари и ако нашите клубове искат да продължат да се развиват, със сигурност ще трябва да продължат да наливат пари в, не само в нападателя, а в всички постове, но наистина нападателя е човек, който може да ти реши даден матч, европейски матч, турнирен матч за купата на България, да речеме, както беше дуспата на Лисол с Локомотив Пловдив, той ще ти я вкара, да речем, тази дуспа и така нататък, и така нататък. Спомни си Клаудио Кешерио, трите му гола във вратата на ЦСКА Москва.
той има, разбира се, прекрасен гол в кара на Арсенал, има много голове в европейските клубни турнири за Лудогорец, носил е точки, носил е победи. Жуниор Мораш почти щеше да спечели сам титула за ЦСКА в първия сезон, когато Лудогорец стана шампион. Няколко гради в последния матч в Разград лишиха тогава червените от титлата, иначе Мораш щеше да стане играч на сезона. Той сам дърпаше ЦСКА, буквално вкара изумителен брой голове и така нататък. Така че виждате, тези футболисти са футболисти, които струват пари, които са класа и за които наистина трябва да се бръкнеш надълбоко, ако искаш да имаш такъв нападател в отбора си. Футбол се променя, голове вече вкарват крилата, халфовете вкарват много голове, има централни защитници, които завършват по 7, по 8, по 9 гола. Виждаме Ван Дай колко гола вкара през този сезон в отбора на Ливърпул, до минали или по-миналия сезон. В Левски голмайстор беше Яблонски, който имаше няколко гола след включвания в атака, при центрирания, от фалове, от корни, от стични положения около вратата на противника и така нататък. Всички тези неща са ясни, но нападателите, класта на нападателите си остава изключително важна. Завършващи удар, първото докосване, начинът по който бележат голове си остава важна и ако се вгледаме в отборите, които печелят трофеи последните години, това са отбори, които вкарват много голове, но всеки един от тях си има изявен нападател. Дали Мохамед Салах ще вкара 50 гола за Ливърпул, дали Садио Мане ще вкара 40, дали Кун Агуеро ще поведе Манчестър Сити и ще ги направи шампион и ще вкара 25 гола, да речем, в висшата лига, дали Хари Кейн ще вкара серия от попадения и ще направи Тотнам отбор от топ 4 на Англия или ще го закара на полуфинал в шампионска лига. Всички тези неща са идва само да покажа, че давах пример само с Англия, но същи пример може да дадем в Италия, в Германия, навсякъде. Знаме какво прави головата машина Робърт Левандовски, Байер Мюнхен. Той закара Боруся Дортмунд веднъж на финал, вкарвайки собствено ръчно 4 гола на Реал Мадрид през, ако не се лъжа, 2012-2013 година. Така че 2011-2012 по-скоро сезон, 2011-2012. Така че много силни матчове, много голове. Въобще Робърт Левандовски е един страхотен завършен нападател и ако Байер Мюнхен го нямаше, сигурност най-малкото купите и титлите на баварците последните си няколко сезона щяха да са доста, доста по-малко. Така че, за да завършим темата и да не става вече прекалено дълъг епизода, ясно е, централните нападатели търпат развитие, както всички други постове в световния европейски футбол в последните години. Ясно е, че нападателите вече имат по някой път функция да се изнасят на крилото. Ще дам пример с Тимо Вернер, който в момента нашумява много с трансфера си в Челси. Безспорно за него се бореха доста клубове, особено през зимния трансферен прозорец и през прекъсването покрай коронавируса и пандемията. Това са качествени футболисти, които са изградени и играят добре с двата крака, имат прилична техника, все повече се развива поста централен нападател, но тези, които изброихме и следващите, които идват, в крайна сметка имат една основна задача и тя е да бележат голове, да доставят емоции на феновете, да носят на отборите си точки, голове, купи, титли и така нататък. Пожелаваме си да има все повече играчи, на които да се възхищаваме по този начин. А в понеделник очаквайте поредната тема, която ще подготвим за вас. Надявам се епизода, макар и малко дълъг, да ви е бил интересен и занимателен и цифрите, които ви казах, да са ви били достатъчно интересни. Пожелаваме си един ден, разбира се, българската група да може да си позволи да купува, ако не е топ играчи, защото това надали скоро ще се случи, то поне от този тип играчи, който казахме, че може да вкара 3-4 от 5 положения, да речем от класата на Клаудио Кешерио и Жуниор Мораеш, такива футболисти, ако може да си позволиме, да има български шампионат, българските клубове ще са поне с 10-15% по-успешни и в европейските клубни турнири. Пожелавам ви приятни футболни емоции с последния кръг на английското първенство, който предстои през уикенда, с всички останали матчи от италианското първенство и другите първенства. И до понеделник, футболни фенове!